Айде и дойде момента, настъпи точния час, настъпи точната дата, 20 септември, 00, 12 часа, време да кажем и Happy Birthday, Day на нашата уникална колежка и приятелка, на моето пиленце, на моето слънчице, на най-добрата, на най-уникалната, на DJ Франческа. Happy Birthday, пиленце мое! Пожелавам ти цялото щастие на земята, цялата любов на земята. Разбира се, всяка твоя мечта, която искаш, нека стане реалност. И отново Happy Birthday, Day, DJ Франи! Нека винаги да се забавляваме на такива поводи. Ти не остаряваш с една година, а помадряваш, разбира се. Айде, DJ Франческа, Happy Birthday, пиле мое! Искам да ти пожелая на този рожден ден да се ми жива и здрава, най-вече, разбира се, много щастлива, много обичана и разбира се всичко най-по-по-най. Дакта, DJ Франческа. Айде да здраве, пиле, само за твое здраве ще пиеме тая вечер. Зипвай, ако няма налей, дигаме чашките. Радио Франческа and Happy Birthday Day. Радио Франческа and DJ Франческа. И продължаваме с една твоя любима песничка. По повод така рождения ти ден ще ти пуснем и ще ти честитим рождения ден. Айде да продължаваме. Сабани, Марсел и Педро. Оригинал. Да. Айде, пиленце. Обичам те. Делиса. Айде, слънчице. Happy Birthday, Day, пиле. От целия екип на Радио Франческа, за най-готината, за най-пеканата, за най-добрата шефка, за най-добрата диджейка, целия хат. А тя е DJ Франческа. Айде, пиленце. Бъди ми жива и здрава. Нека твоята усмивка никога не пада от твоето личице и нито една сълзичка да не капне от твоите красиви очи. Обичам те. My love. Айде, оригинал. DJ Франческа. Оригинал. Да. За най-добрата пак и пак. Happy Birthday, пиленце, мое слънце, мое съкровище. Обичам те. Айде, на здраве. Една твоя любима песничка. Така спешали за тебе от целия екип на Радио Франческа. С много пожелания, много нови хубави моменти от тук насам. Айде, пиле, на здраве. Да. Датата е 20 септември. Happy Birthday Day, DJ Франческа, Day. Много целувки, много емоции от тук насам, пиленце. Бъди ми жива и здрава, все така красива и все така най-добра. Айде, оригинал, как го каза? Газ. За най-добрата, за най-перфектната от целия екип на Радио Франческа и най-вече от мене с много обича, много целувки. Радвам се, че те познавам, пиле. Ти си едно прекрасно момиче, един уникален човек. Дай, яко се раздай. Нещо яко, нещо ритмично.
само за рожденичката. Happy birthday, day, пиле мое ти. Пълно дей. Да. И пак отново честит рожден ден, мила моя. Слънце мое, съкровище мое. Обичам те и няма да спра да го казвам. Докато съм жива. Айде.